Здравейте, приятели! Отново сте с Станил Добрев и в това видео ще покажа някои така по-интересни трикове при използването на Google. Като ще започна с някои така за по-масова употреба и след това ще стигна до някои специфични неща, които се използват от вебмайстери, от хора, които се занимават с изработването и оптимизирането на сайтове за търсачките. И първо да кажа, че когато сте в Google Chrome, можете директно да тръгнете да търсите, като введете ключовата дума, която ви интересува в адресната лента. И да кажем, ако напиша интернет бизнес, веднага това ми прави търсене в Google и ми показва резултатите. Така, сега да погледнем някои неща, които могат да се използват в Google. Ще започнем искам да покажа, че има възможност да проверявате, да търсите число в определени граници, да кажем от 25 до 35. Ако напишем така в Google, това ще ни покаже всички страници, на които присъства число, което е в рамките от 25 до 35 включително. Как може да използваме това? Например, мога да търся тристаен апартамент, да кажем Казанлък, на цена от 25 000 до 35 000. Така, това би трябвало да ни изкара някакви резултати, които да ни покажат, кажем и лева само, че защото може да има това число под някакъв друг вид. Дали квадратура, дали двор. То двор не може да има на апартамент, но така. И да видим какво сме открили. Примерно, продажба на имоти. Сега да кажа, че не всеки резултат тук може да е валиден, да ни показва точно това, което търсим, защото както е тук в случая, имаме списък листинг от няколко апартамента и числото, което търсим, може да присъства към някой апартамент, а пък търсен апартамента, ключът дума търсен апартамент да присъства в някой друг от резултати тук от листинга на тази страница. Но може пък и да имаме съвпадение, като например ето това. Имаме търсен апартамент, имаме Казанлък, имаме и цена 31 200, така че тук имаме това, което търсим точно. Да видим втория резултат. Търсен апартамент, град Казанлък, 32 000 лева. Значи тук пак открихме това, което търсим. Третия резултат да проверим. Ето тук вече може да го няма това, което търсим. Затова казвам, че когато са такива по-големи страници с няколко индексирани страници, някакви такива базови връзки на самия сайт, може да нямаме това съвпадение. Тук има търсен апартамент, имаме ключовата дума, но той е 42 000, не е в нашия обхват, но тук пък имаме 27 000, което е в нашия обхват, затова казвам, че няма точно съвпадение на това, което търсим. Но все пак е добър начин да търсим неща. Един друг пример, тук се сещам, че мога да покажа, да кажем DSLR апарат на цена от колко да кажем, 500 до 800 лева. Pentax пуснаха нов DSLR апарат. Да махнем кавичките и да видим малко по... Ето DSLR апарати, тук разни цени, да видим първи резултат, примерно. DSLR фотоапарат, Canon, на цена от 799 лева. Значи това е точно това, което търсим в обхвата ни, така че може да грабнем един такъв фотоапарат. Така, другото, което има вградено в Google търсачката, да покажат примерно за футболни запленковци, Манчестър Юнайтед. Аз даже го обърках, но Google веднага ще ме познае и ще ме коригира. Като напише някой футболен отбор по-известен, казва кога е бил последния матч, с какъв резултат и казва кога е следващия матч. Да пробваме с Ливърпул. Ето, да пробваме с Милан. Така, мисля, че ЦСКА няма да изкара естествено, защото ние сме малко тук по-втъча, Левски също няма да го изкара, но от по-известните отбори си ги изкарва тези неща. Другото, което има вградено в Google търсачката е конвертор на валута. И да кажем, ако искаме да обърнем 10 лева в долари,
пишем 10 BGN и USD. Значи BGN е съкръщението за български лева, USD, както знаем, е за американски долар. Във всякакви валути може да конвертираме. Най-известните са USD и евро, което примерно на мен често ми се налага да правя една така бърза справка. Казвам, това е бърза справка, защото не е абсолютно точно по нашите курсове, но за бърза справка е удобно. Ако го сравним с фиксинга на БНБ, примерно за долара е 1,43. Да видим Google колко го изкарва. 1 USD in BGN 1,44. Както виждаме, тук има една разлика от почти стотинка, което не е много точно, но за бързи справки е удобно да се използва Google по този начин. Другото, което има вградено в Google е калкулатор. Да кажем 12 по 12, 144, веднага ще ми показва резултата, като не само такива простички изчисления, имаме и функциите. Значи квадратен корен от 9, значи square root на английски е квадратен корен, затова square root от 9 е 3, може да подигаме на степен 2 на степен 4, това би трябвало да даде 16, ето 16. Има синус, може да кажем синус от 30 градуса, ни дава това, косинус, тангенс и така нататък. Ето тангенс. Числото π също го има в формулите, така че ако трябва да изчисляваме да кажем площ на кръг или обиколка на окръжност, може да използваме π, нали, както знаем π присъства тези формули. Може да напишем абсолютно едно цяло уравнение и да видим колко е резултата. Сега тук ще опитам да напиша нещо доста по-сложничко. Абсолютно си измислям тук някакви неща, но само за демонстрация. 34 на степен 3 и виждаме крайния резултат. Значи доста сложно уравнение, така че много удобен Google за такъв сорт изчисления. Дори калкулатор, който се идва с Windows, не е толкова удобен, защото виждаме си реално колко е цялото уравнение, виждаме някъде не сме сгрешили някаква цифричка, може да коригираме и така нататък. Така, другото, за което, нали, той може така като част от калкулатора, може да конвертираме от между различните бройни системи. Значи това най-вече за програмисти, може би, или хора, които използват бройни системи. Да кажем 0x11 into decimal. Значи числата от 16-тична бройна система се записват с 0x отпред. По този начин Google разпознава, че това число, което сме ввели е 16-тично. И ето виждаме, че 16-тичното число 1,1 в 10-тичната бройна система е 17. Може да го обърнем в двоична или бинарна. И това в бинарна, ето числата пък от бинарната започват с 0b. Това е в двоична бройна система, можем и в осмична. Ето. Можем и примерно, ако 1,011 в двоичната искаме да видим колко е в десетична. To decimal. Може би into. Или не, все пак се иска отпред да му сложим 0b, мислех, че ме разбере какво точно искам, но като сложим 0b, вече трябва да разбере какво искаме. Значи това 0b оказва, че е числото, което сме ввели в двоична бройна система. Иначе без това може и да е десетично, така че Google не разбира какво точно искаме да му кажем, но като введахме 0b, виждаме какъв е резултата. Така, това са общо взето нещата, които така за по-масова употреба. Да покажа още едно нещо, което примерно ако търсим адрес, можем директно в кажем Edelweiss 8, директно в Google да напишем някакъв адрес и веднага го виждаме на картата. Нали, подобно търсене може да се прави в Google Maps, но директно в Google също работи и ни показва едно бързо период на картата, пък като чукнем се отваря и подробно на картата в Google Maps и с маркирания адрес, който сме търсили.